Здравейте, драги зрители! Започва обедния блок на телевизия Шумен. Аз съм Светлана Крумова. Днес сме ви подготвили отново интересни теми. Ще ви срещнем с ученици от езикова гимназия, които спечелиха трето място на конкурс Catch a Star. С какъв проект са се представили, ще ни разкажат самите те. Ще ви срещнем и с главния редактор на вестник Шуменска заря, Пламен Георгиев. Освен водещите теми днес в изданието, ще обсъдим и една негова визита в столицата на Европейския съюз, Брюксел. Здравейте и добре дошли! Казвам на моите първи гости днес в студиото. С някои от тях вече сме се виждали, но да започна от вас. Огнян Симеонов, Симона Стоянова и Анета Маринова, ученици от гимназията с преподаване на чужди езици и вашия ръководител, преподавател по физика. Нали така? Здравейте и добре дошли! Здравейте! Повода да се видим е участието ви в конкурса Catch a Star. Вие ще ни разкажете какво представлява този конкурс, вашето трето място, проекта с който участвахте и така ще ни кажете всъщност и каква е наградата за целия този труд. Но да започнем по ред на нещата. Предлагам ви, госпожо Маринова, първо с вас да поговорим за това какво представлява този конкурс Catch a Star. Това е конкурс на Европейската асоциация за астрономическо образование съвместно с Южноевропейската астрономическа обсерватория. Повече от 15 години върви, почти всяка година се го обявяват колегите от тези институции. И ученици от цяла Европа могат да представят своите проекти на теми, свързани с астрономията. Тази година ни участвахме с проектна тема тъмната материя в класната стая, Dark Matter in the Classroom. За първи път ли участва езикова гимназия в този конкурс? Не, трето участие имаме. Не за първи път. А защо избирате името на вашия проект да се казва тъмната страна в класната стая? Това е нашия проект, всъщност представлява една идея как може този обект, тъмната материя във Вселената, по един достъпен и бих, нали, смея да твърдя интересен начин да бъде вкаран в класната стая, не конкретно в учебното съдържание, това е което предлагаме, а като или като един проект, който може да се постави в началото или не в началото на годината пред учениците, или пък да се направи практикум на тази тема. И като цяло в този проект предполага много включване на много компоненти от това, което се учи в училище. Интернет, информационни технологии, теми от областта на спектри, областта на радиовълни, да не досаждам повече, но един много хубав пример е за приложение на това, което се учи в физика, в физиката, в часовете по физика, може да се направи с този проект. Добре, разкажете ни всъщност за самия проект, с който вие участвахте. Какво представлява това? Ние постигнахме няколко главни цели. Една от които беше да построим ротационна крива на Млечния път. Друга беше да намерим масата на вътрешната галактика и относителния брой звезди също, които са в вътрешната част на галактиката. Кой каква роля изпълняваше в самия проект?
Ролите ни бяха разпределени много интересно. Например, Симона беше основно организационно. Аз се включих по-особен с превода, защото проектът трябваше да е на английски, защото е международно състезание. С превода и също с проверка на това, което сме написали. Госпожа Маринова, разбира се, тя основно разви темата, помогна ни много при цялата организация на нещата. Общо взето и Симона също с превода също помогна изключително много. Хайде сега да преминем към конкретика и ви предлагам, докато тече нашия разговор, едновременно да гледаме и слайдове, които са във вашата презентация и вие да ни обясните всъщност какви изследвания сте направили, какво виждаме всъщност тук в началото на самата презентация. Така, тук представяме първите теоретични слайдове. Разказваме за откривателката на ротационната крива и на Вера Рубин. Хайде сега обаче, извинявайте, ще ви попитам, но какво представлява ротационната крива, защото аз съм лаик в тази област и не знам какво е ротационна крива. Ами, това е зависимостта на скоростта на водорода, с която водорода с дължина на вълната 21 см се движи. Зависимостта на скоростта и разстоянието на този водород. От центъра на галактиката. Нека да помогна малко. Значи, това, което показаха вашите колеги, всички до откриването на тъмната материя, познатата физика показва и тази намаляваща скорост с разстоянията. Когато построяват Вера Рубин и нейния колега ротационната крива, виждат, че от едно разстояние нататък става хоризонтална. И това вече е голяма загадка. И един от отговорите, които предлагате, че има някаква невидима част, невидима материя, която ускорява движението на звездите и предизвиква това разминаване. Да продължим нататък. Този слайд, ще можеш ли да коментираш? Да, това е много интересно явление, при което при водорода, който има един протон и един електрон в своя атом, всъщност се случва много рядко, веднъж на около 10 милиона години, посоката на електрона, защото на въртение на електрона около ядрото, защото той обикаля по дадена посока. Например, по часовниковата стрелка, и веднъж на 10 милиона години може да се случи така, че във водородния атом посоката на електрона да се промени и да стане обратно на часовниковата стрелка. На 180, да. Да, като при тази промяна се излъчва радиовълна с дължина 21 см. И въпреки, че това се случва изключително рядко, веднъж на около 10 милиона години, в Вселената има толкова много водородни атоми, че всъщност изключително често се наблюдава излъчването на такива вълни, защото заради големия брой атоми постоянно се излъчват радиовълни с дължина 21 см. И това лъчение всъщност прави видимо положението на най-далечните облаци водород, тъй като радиовълните преминават големи разстояния, не се поглъщат толкова силно от веществото. И изследванията, тези радиотелескопи, които ние сме ползвали, работят с дължина на вълната 21 см. Това, което виждат в момента вашите зрители, са 4-те радиотелескопа в Европа, които са достъпни за наблюдение на учениците, а ние сме ползвали този, който е долу. Единият от тях, това е радиотелескопа, който се намира в двора на института Пьер и Мари Кюри, на университета Пьер и Мари Кюри в Париж, и още един, който не се виждаше, в Краков. Това са двата телескопа, които сме ползвали дистанционно за наблюдение. Как сте ги използвали? Запазваме наблюдателно време първо, като се регистрираме в сайта, който е от самия проект. И след това, когато дойде наблюдателното време, ние сме в училище, в удобните стаи и просто променяме галактическата ширина, задаваме я, или галактическата дължина. И се на вижда която как... да погледне радиотелескоп. Вижда се антената как се насочва към тази област и прави съответните замервания. Тоест дистанционно наблюдавате чрез интернет, така ли? Да. Да.
Mm-hmm. Управляваме телескопа на къде да се насочва и наблюдаваме. После данните, които имаме, има архив в проекта, всеки може да влезе и да види, да изтегли собствените си, но може да види и данни. Ето това, което виждате в момента, са част от данните, защото имаме много данни. Там се вижда потребителя, че е ГПЧ, може да се види. Да, и тук представяме как да бъдат обработени тези данни. Една голяма част от обработката я прави софтуера, но и това, което в момента показват, са направили те, за да могат да измерят скоростта на въртение на галактиката. Значи, правейки тази обработка, това е част от спектъра, около 21 см линия. И тази обработка, когато я направят, софтуера построява една точка. Вие виждате в момента на едно наблюдение съответства една точка от тази крива. И с много наблюдения, т.е. много точки, получаваме ето това, ротационна крива, която може да получим също и по формула, както е показано в ляво. Така, това е част от моменти от обработката, може би ще бъде, няма да бъде интересно за вашите зрители. Това са част от формулите, от пресмятанията, които са заложени. Може би Симона ще бъде интересно и тук да обясни какво всъщност пресмятаме. Да, тук намираме масата на вътрешната, част на галактиката. Която е от Слънцето с радиус, равен на орбитата на Слънцето около центъра на галактиката. Може да се оцени каква маса е в тая вътрешна част. И освен това, какво друго, освен масата, броя? Да, броя на звезди, които са вътре в това. Да, подобни на Слънцето. Вътре в тая маса. И това е един от начините на оценяване, примерно на броя на звездите в галактиките въобще. Тоест, това е метода, по който се оценяват звездите. Броя. Не претендираме, че е единствения, но един е от начините. Това е интересно. Симона, може би ще представлява интерес да обясни или Огнян, ви се разберете кой. Давай. Тук представяме, показваме как всъщност галактиката изтънява по краищата. Какво сме променяли? Галактичната дължина. Да, променихме галактичната дължина беше в последната. Ширина тогава. Да. Променяхме галактичната ширина и с промяната на ширината се изменяше и интензитета. И това показва, че намалява броя, щом намалява интензитета на лъчението, намалява броя на излъчващото вещество. Това е все едно да съдите по шума в една стая. Ако шума ви е по-силен, значи има повече хора в стаята. Ако шума е по-слаб, може или да сте по-далече, или да е броя по-малък, но ние не си променяме разстоянието. Значи остава версията за това, че намалява броя на излъчващите, броя на говорещите хора в кавички или излъчващия водород. И всъщност, това помага да се определи формата на галактиката. На галактиката. И това е това, което виждате в момента, ще прекъсна. Да, аз ще върна. Значи, казах вече, че идеята беше как да вкараме тази тема в училище. Ние направихме практикум, това практикум сме го правили с 11-ти клас, с тия, които сега са 12-ти. Това, което виждате, е част от апробацията на практикума в училище. Тоест, ние предлагаме нещо, което сме пробвали, дали ще върви, дали ще се случи добре. Да, това са части от практикума. Което... Да, това са въпроси, нали, които те са готови за употреба. Нали, всеки колега, който реши да ги пробва, може част, може целия практикум. Всъщност, този практикум показва на учениците и ги води сами да стигнат до тази идея. Не на готови отговори да получат. И това продължаваме пак с... Това са части от практикума. Добре, кажете ми обаче, аз ще ви върна пак на това за формата на Вселената. Всъщност, разработвайки този проект, какво ви открихте любопитно за себе си? До какво стигнахте? До какви изводи стигнахте? Неща, които преди това не сте знаели, а сега вече сте наясно с тях.
може би как можем да докажем, че галактиката ни Млечния път всъщност е спирална галактика, защото това е известно в множество учебници, е написано, че е спирална галактика, но точно как са доказали учените, че с тази форма не беше ясно за нас, защото няма как да някой да прати кораб и да снима галактиката отгоре, например. И всъщност се оказа, че софтуера, освен да... освен като обработи всички тези данни, освен че ни построява ротационната крива, също така започва да поставя точки в координатна система, която е с център Слънцето. И така, след като се направят множество наблюдения, се вижда как започват да отделните звезди да образуват ръкавите на Вселената. Като така, когато се извършат изключително много наблюдения, може да се построи целият Млечен път с всичките му ръкави и да се докаже, че всъщност е спирална галактика. Да се установи, да. Това беше специфично личното, което в тази насока. Симона? Също така се сетихме... как може да определим формата на галактиката, това възникна последствие. Гледана обаче от към равнината на ръкавите, това имаше предвид Симона. С издигане над галактичната дължина. Това, което обяснихме преди малко за формата. Че Вселената е плоска. Че е плоска. За галактика говоря. Галактиката, извинявам се. В някаква степен, да, погледната в равнината на галактичната равнина, всъщност ще е разположена основно в една равнина, но има и други компоненти. Добре, до каква степен и вие сте удовлетворени от работата си? За третото място ще ви попитам малко по-късно, но всъщност в процеса на работа, какви бяха вълненията, какви бяха емоциите? Самата мисъл, че можеш да управляваш телескоп, който е в Париж или в Полша и виждаш как се върти на камерата, дава голямо чувство за удовлетворение. И също така, защото аз се занимавам с астрономия вече от около година и основно на състезанията и олимпиадите, основно нещата са формули, изчисления. Това беше как практически можем да използваме всички тези неща за построяване на ротационна крива. Използваме доста физика и астрономия, доста формули, които съм учил и ми беше много интересно как всъщност всичко това влиза в употреба в живота. И... спечелихте трето място. Престижно е в такъв конкурс. От тук нататък какво ще се случи? Ами, наградата, бих казала, че е награда за ценители. Нали, може би не всеки ще може да ще се зарадва на такова нещо. Ще имаме 30 минути време на наблюдение на един от телескопите в Рожен. А в най-смелите си мечти се надявам да отидем лично на място. В крайен случай ще бъде пак дистанционно, защото това е свързано с време, и с финанси. И очакваме по един хубав сертификат, който ще ни пратят. Изпратили сме адреса на гимназията, да получим на пощенски, а не на електронен адрес. Това вече е жест на внимание, нали? И картина за училището. Да. Някакъв постер трябва да... Да. Ще видим какъв ще бъде. Нали, тук има елемент на изненада, да. А всъщност кога участвахте в конкурса? Защото в началото на годината стана ясно, че го спечелихте. Всъщност на кога бяха сроковете, кога представихте вашия проект? Крайният срок беше първоначално 30 октомври. И ние изпратихме проекта точно няколко часа преди свършването на крайния срок. Този път бяхме по-навреме, предния ден беше. Да. Няколко часа, 24. И все пак са часове. Да. Погледната от друга гледнашка. Да. Да. След това се оказа, че има поискване от другите учители от други държави, които ще се искат да се включат, да се удължи срока и резултатите пристигнаха с 20 дни някъде закъснение. Удължиха срока до 24 декември. В началото на януари публикуваха резултатите. После мина малко време, докато си напишем една експозе да представим проекта и така малко по-късно, нали, излезе в пространството този резултат. А работейки този проект, очаквали ли сте, че ще спечелите състезанието и работите ли с амбицията да стигнете до финал? Лично аз да, очаквам. Винаги работим за стигане до финал. А иначе, ако се случи, е добре. За тях.
Ами, аз бях много доволна от проекта, който се получи и също очаквах, че можем да бъдем едни от класираните. Всъщност, вие от самото училище не сте единствените, които печелят подобен проект, нали така? Мисля, че имаше и други ученици, които преди време са печелили. Има други, да. В предни издания сме печелили и други награди, но сега на това издание участват само те. А има ли ограничен брой на училища или държави, които могат да се включат в подобен конкурс? Не, няма ограничен брой. Търсих информация, беше ми интересно да видя броя участвали. Предни години се е стигало до след като премина първата еуфория. При първите издания участваха страшно много хора, страшно много колеги и екипи. Сега от порядъка на предни години, когато съм гледала, от 60-70 екипа, да кажем, имало и от Франция, от Полша, от Испания е много силно присъствието. Португалски проекти, мисля, че има, България има традиционно участие в... Ако пропусна някого, не е умишлено, но за тази година не излезе извадка. Рових да видя, но не съм намерила броя от участващи проекти. Честно да си призная, това, което вие сте направили, на мен ми звучи доста сложно, имайки предвид, че аз като цяло не познавам една огромна част от формулите първо, с които да мога да стигна и въобще да закача вашия път. Кое ви провокира като интерес в тази област? Поне за мен, аз още, както казах, от една година се занимавам с астрономия и беше съвсем случайно. Започнах с Олимпиадата по астрономия миналата година, общинския кръг. Реших да се запиша, за да пробвам просто нова наука, защото винаги съм бил заинтересован от природните науки, астрономията нещо различно. И реших да пробвам все пак какво ще направя. След това областния кръг, след това националния, тогава започнах да се занимавам по-задълбочено с астрономия. И сега това беше една възможност да се приложат всички тези знания в един проект. Може ли само един коментар? Да, значи, това, което той направи от първо участие, да стигне до национален кръг на Олимпиада по астрономия, е много голямо постижение. И това, което Олимпиадата по астрономия проверява, не толкова знания, колкото възможности за осмислене и за прилагане, т.е. доколко може да мисли човек. И това, което направи Оги, е добър резултат. Симона, при теб? Аз започнах буквално от нулата. В началото на годината се записах за клуб в клуб астрономия и госпожата ми попита дали искам да участвам в подобен проект. И аз се съгласих и започнах от началото, да. От нула, както каза тя, да. Добре, госпожо Маринова, достатъчно ли е застъпена астрономията в училище? Ами това е един от големите... Обучението по астрономия, да го кажа. Един от проблемите, които ние колегите физици повдигаме отдавна, че са малко часовете, които са включени. Повтарям се за кой ли път, че предмета се казва физика, астрономия, но ако погледнеш реално, от целия курс, от 7-ми, да кажем, до 12-ти клас, едва последните 4-5 урока, ако не ги броя, са 4-5 теми от учебното съдържание са посветени на астрономията, а там се случват толкова интересни неща. Само откриването на гравитационните вълни, 100 години, над 100 години, нали, ги търсят учените и създават опитни установки. После Хиггс бозона няма нищо общо, но това са също големи събития в научната общност и те остават малко настрани от училище, за съжаление. И тук ще се пошегувам. Може би пък ако включат астрономия, няма да е толкова интересно. Нали? Всяко нещо, което стане задължително, пада интереса към него. Но това беше едната от причините. Това е третия проект, с който предлагам някаква идея как да навлезе астрономията в училище и то в пряка връзка с изучаваното учебно съдържание.
Добре, очевидно, за да има така някакъв елемент на подкрепа от страна на Министерство и така нататък, това може би е в процес. А преди как беше астрономията? Аз си спомням, че съм имала предмет астрономия. Ами аз пък няма да се спомня, за да не се кажа годините, но сте права. Имаше отделен предмет. Не мога да споря, просто сложен е въпросът за учебните часове в училище и тези, които намесват се нови неща, които са необходимо да се изучават, нови области, а учебното време е ограничено и едва ли мога да дам сега, каквото и да кажа, няма да е от моите компетенции. Просто едно мнение, че повече астрономия, повече часове под някаква форма биха допринесли за интереса. Поне усъвременяване, разбирате ли? Усъвременяване на учебното съдържание. Не толкова, нали, на преструктуриране на областите. Най-малкото, което може да се случи, е да се провокира интереса от децата. Ти трябва да е най-голямата цел. И всъщност, разбирайки една голяма част от нас, че 96% ли казахте е тъмната материя. Да. Тоест, ние ако познаваме каквото и да познаваме, той е 2-4%. Е 2-4%. Аз мисля, че ние те 4% не ги познаваме. Еми, там има още много въпроси, вече в различни области на науката. Споменахте, че имате клуб в училището, а по принцип този клуб с какво се занимава? Специално тази година, значи причината да го има този курс е успеха на Огнян миналата година на националния кръг, неговото участие. Подпомаганията, които прави Министерство на образованието, че дава финансиране за училища, където има такива класирани. И специално този клуб, той е за решаване на задачи по астрономия за участване в Олимпиадата. Това му е целта, тясно специализирана. Това е мястото на клуба в училище за сега. А иначе предни години също е имало. Има клуб, аз ние работим отдавна в нашето училище, е традиция. Участваме в кампании за търсене на астероиди всяка година. И с тези млади хора, май месец ще има общо българска кампания отново. И с всички други екипи от България, които ще търсим астероиди. И се надяваме да има повод за радост и тогава, да. Изпреварихте ме всъщност за въпрос. Аз ще ви попитам какво ви предстои съвсем скоро. Добре, а кога всъщност се очакват да се случат тези наблюдения от един от телескопите в Рожен? Трябва да говорим с колегите. Значи през учебно време то самия път е надредена, така че трябва да видим. Може би през юли месец, ако решим да отидем, ако не, ще го направим дистанционно. Трябва да осмислим, да видим кой е телескопа, какво може да се наблюдава и да осмислим. Вчера беше Олимпиадата по физика, предстои Олимпиада по астрономия, така че това малко става. Пак ми изпреварихте въпроса за Олимпиадата. Не, няма за какво. За Олимпиадата по астрономия, ще да питам Огнян, вече подготвиш ли се? Да, подготвим се. Той ми на общинския кръг, класирахме се от клуба хората и предстои областния на 24 февруари. Подготвяме се и в клуба и самостоятелно, така че се надяваме и там на добри резултати. Също с Симона може да участваме в друго състезание, ако госпожата се съгласи да ни ръководи. В състезание пак по астрономия за подготвяне на проекти Одисей. Това ще ме го кажете после. Мисля, че току-що изненада. За Одисей, то пак е международно състезание, пак за проект, само че там се и представят вече на няколко нива. Има първо национално ниво, после има международно, така че да, предстоят много интересни неща, свързани с астрономията. Въпросът е, какво ще каже координатора? Аз разбрах за това състезание и амбицирах и Огнян да се включи. И сега трябва и госпожата. Как казваше в онай реклама, можеш ли да ми кажеш по-рано? Нали? Пожелавам ви успех да продължите да провокирате не само около вас интереса за това, което се случва, а и в много други млади хора, това, което правите, да провокира и от тях интереси и
Само успех и напред. Благодаря. Благодаря на вас. А ние продължаваме, уважаеми зрители, нататък. Зимата може да бъде и красива. Всъщност това ни показаха от Общинско предприятие по туризъм. В съботния ден предлагам ви да видим какво се случи в природен парк Кьошкове в следващите минути. Шумен е страхотна. Под този наслов Общинското предприятие по туризъм, публични прояви и атракции събра шуменци в природен парк Кьошковете. Какви са мотивите на Общинско предприятие да направи такъв празник за града? Чуйте от Ваня Стоянова, директор на ведомството. Града ни е прекрасен през зимата и не само децата се радват на снега. Имаме чудесен парк и то е място, на което трябва да се забавляваме просто, защото на всички ни е приятно. С какво решихте да изненадате шуменци днес? С добро настроение и вижте колко хубаво се забавляваме. Ще се снимаме, ще играем и това. Смятате ли тази инициатива да продължи през следващите години? Ако на хората това се харесва, да. За всички, които решиха да се включат в инициативата, бяха предвидени много игри, а настроението беше страхотно въпреки студеното време. От Общинското предприятие по туризъм обещават този празник като традиция да продължи, защото наистина зимата може да бъде и красива, освен че е студено. Аз посрещам следващия си гост тук в студиото, Пламен Георгиев. Здравей, добре дошъл! Да, благодаря, здравей! Сега, на кое първо ще обърнем внимание? Какво предлагаш ти? Първо да се разходим малко из Брюксел или да се разходим из страниците на вестника? Ами, да се хванем за тук едни от последните думи, че красивото лице на зимата, защото и ние в днешния брой, пък чаровното лице на зимата, представяме, много ми харесва тази снимка. Въобще обичам такива позитивни неща да има на първа страница в Шуменска заря. Иначе той си един нормален брой, както всеки понеделник. Само да вметна, докато анонсираш другите теми, като използваме тази тема, да, с която започнахме, за чаровното лице на зимата, да, което и читателите на вестника могат да видят от първата страница. И нашите зрители видяха как всички са хванати първо на едно хубаво хоро по темата е разработена на страница 20 от днешното издание, а основното заглавие обаче... Значи, в днешния брой има доста материали от миналите заседания на постоянни комисии към Общинския съвет в петък. И основното ни заглавие съветници искат местен референдум за беженските центрове е също от заседанието на постоянната комисия култура, културно-историческо наследство, туризъм, интеграционна политика и вероизповедание. Това е едно предложение. То е както, как да кажа, както за бурките беше, както сега за беженски центрове. Според мен ние сме така специално, Шумен е по-далеч от тия неща, така че звучи до някъде малко екзотично, но все пак, как да кажа, превантивно за някои хора. Иначе в днешния брой, както казах, сме отразили и на други комисии, постоянни комисии към Общинския съвет, какво са решавали. Може би важен момент е да уточним тук и да напомним за шуменци, че от днес започва плащането на местните данъци и такси в общината. Днес е първия ден, да, да кажем. И за мен беше така това новина, защото аз поне с това съм известен, че така винаги първи хора си плащам данъци. Точно така, това ми беше и метката да, с тази тема. Така че сега като излезем от тук и отивам на данъчните каси. Може би днес няма да спазиш традицията да си първия гражданин на Шумен, който си плаща... Не, поне държа част от данъка да си платя, все пак да започна от някъде. Добре, други теми? Други теми. Значи имаме също едно голямо интервю с Венцислав Венков, изпълнителен директор на Българско-турската търговско-индустриална камара.
под заглавие чуждият инвеститор е като нежно цвете, иска много грижи и внимание. Както знаем, тази камера е със седалище в Шумен, но тя има така национален обхват. Както знаем, около индустриалния парк все повече така се засилва интереса и идват и други фирми. Така че ние разчитаме именно да дойдат тия фирми, да заработят, да се открият нови работни места, съответно да се повишат доходите на шуменци. Какво ще научат от твоето интервю с господин Венков читателите? Така съвсем акценти. Няколко можеш ли да издадеш? Ами, че по принцип може да се доверим на тази камера. Всеки чуждестранен инвеститор, дори подчертавам, не е задължително непременно да е турски. Може да е независимо от къде, мисля, че ще получи компетентна информация. Председател на управителния съвет е Фикрет Индже. Той е добре известен в Шумен, почетен гражданин. Той доказа с Алкомет, че може да развива добър бизнес в България и конкретно в Шумен. Така че той е един пример за всички останали инвеститори, които биха проявили интерес и биха дошли в Шумен. Ние имаме един също много така добър индустриален парк. Това го знам и просто в национален мащаб ние сме много добре стоим, така че си мисля, ще има все повече ще има така интерес към Шумен. Добре, само докато вметнеш още теми, аз да кажа, че на страниците на днешното издание може да се прочете и за пак от работата на комисиите по бюджета, че ще има и средства за многопрофилната болница за активно лечение, за апаратура. Ако заглавието е тук на статията, че съветниците не се съгласиха с намалените средства за фонд култура, да, те са намалени, но всъщност се оказва, че имат от миналата година също един излишък, който ще добавят към настоящите пари, определени от бюджета. Какво още на страниците можем да прочетем? Спорта как е? Международните теми виждам, че са отразени. Да, отразили сме както за президента на Съединените щати Тръмп, така и за българския новия президент Румен Радев. Сме отделили достатъчно място. Това са все пак новини, които са водещи въобще и в национален и международен мащаб. За спорта все още все пак сме зима, но има един работнически турнир, който е традиционен, организира се от КНСБ. Иначе още реално така активната спортно-състезателна година не е стартирала. На последна страница пък... Чакай преди да преминеш към последната страница, понеже видях тук великолепен Григор Димитров на осмина финал с... Над Гаския, да. Да, след победа, но доколкото разбрах, той е победил и сега. Ами, значи отива на четвъртфинал. Или по-скоро, а може би на полуфинал вече. То ни така винаги вестника закъснява, нали, с отразяването. Да кажем, че ако тези, които следят спортните теми и участието на Григор Димитров в Австралия Опен, нашето момче върви нагоре. Ами, дано. Аз се радвам на всяка българска победа. И за последна страница. Последна страница... Една от хубавите теми. Пак има хубава снимка от зимата в Шумен. Така че зимата в Шумен има и красиво лице. Има и, да не забравим, пък на втора страница тук сме писали, продължават проектите за непочистен сняг и ледени висулки в Шумен. Така че те са както двете страни на медала. Красотата се върви, да, и с... от едната страна и красотата, от другата страна обаче висулките дебнат над главите ни. Като розата. Тя се е красива, ама сбудли. Също като зимата. И на последна страница повече внимание сме отделили на така отзвук има от Бабин ден. Той е един традиционен празник за българите. И това сме отразили в... Деня на родилната помощ. Както и традиции, свързани и така, с празненствата в Осмар. Да, и в Кочево. Да. Добре, да не забравяме, че и в днешния брой е традиционната седмична програма за телевизията. Да, която така привлича нашите читатели именно в понеделник. Много хора се казват, купуваме в понеделник, защото знаем, че
цяла седмица напред имаме телевизията, да. Добре, кога беше визитата ти в Брюксел всъщност и докато те нямаше, кой подготвя така вестника? Ами, имаме добър екип в Шуменска заря, така че моето отсъствие няколко дена въобще не се е почувствало от една страна. От друга страна, вчера така прежалих, нали, готов е материал, аз даже го нося, но нямаше място да кажем за него или пък можеше да се наложа да влезе, но така че в утрешния брой ще бъде. Участвах в една такава информационна визита, която е традиционна въобще за България. Тя се организира за представители на медиите. Аз този път се изненада, разбрах, че от Шумен, нали, само аз съм поканен. Въобще тук от нашия регион малко хора имаше от Североизточна България. Повечето бяха от други части на България или пък имаше и от национални медии. Тоест, това е една традиционна визита в Брюксел, в която участват журналисти от медии, да, от различни медии. Радио, телевизия. Регионални, да. Независимо от, да, телевизия, радио, вестници. Нали, целта е, както винаги, така също позната, да се запознаем, журналистите да бъдат запознати с така актуалните проблеми, примерно в Европейската комисия, в Европейския парламент. Тя програмата е кратка, за ден и половина, много наситена, така, нали, така има лекции, нали, такива занятия с различни представители на различни дирекции там в Европейската комисия, където общо взето научих, че работят 35 000 служители, макар че те се оплакват, че са много претоварени от работа. В момента може би виждаме екипа, който... Да, това е част от екипа. Аз съм крайния вляво и така. Тук пък съм крайния вдясно. Тук сме в прес-центъра на Европейската комисия. И така. Това са хората. Тук аз си направих една снимка със спомен, така, да се похваля във Фейсбук. И това е пък в прес-центъра на Европейската комисия, където дават традиционни брифинги. И това е част от българските. Доколкото ми е известно, всъщност лекторите, които участват в подобен тип семинари в Европейската комисия, всъщност те така не са авторизирани официално да дават информация, т.е. колегите журналисти не могат да ги цитират за това, което са говорили. Така ли е? Така е. Не знам, аз все още така ми звучи някак си странно да напиша, научих, ето, примерно годишния бюджет на Европейската комисия, тя е изпълнителният орган на Европейския съюз, ще управлява през настояща 2017 година 157 милиарда евро. И да напиша, че тази новина съм е научил от неназован източник, примерно от Европейската, да, комисия, нали? Не знам, това малко ми звучи странно. Отделно всички, които ни водеха там лекторите, имаш и българи, имаш и от представители на други държави членки, нали, никъде да не ги цитираме, никъде техните имена да не излизат. Не знам, това малко така... Все още не мога съвсем да си го обясня. Аз лично като журналист пък винаги гледам, мисля, че е много обективно да се позовеш на конкретния си източник, нали? Защото това така дава още повече увереност в читателя. Ти си казваш източника, нали? Макар че в някои случаи, да кажем, пък би трябвало да се скрими източник, но те са по-специфични, да кажем, свързани с, например, някакви криминални прояви или това. Но това е Европейски парламент, нали, ние сме европейски данъкоплаци, да кажем и така. Но както и да е, това е общо взето, около това ми се въртят новините, че тази година Европейския съюз разполага с този бюджет 157 милиарда евро. Взел съм също за България какво би могло да очакваме и ние, нали, ако някой не знае. Смисъл, значи
този бюджет, той е така, между другото се смята за най-контролирания в света, там всеки цент се гледа под лупа, и всъщност той е инвестиционен, значи това значи, че тези пари се инвестират в държавите членки, но един вид, за да се инвестират, пък самата държава трябва да предложи такива качествени проекти, с които да усвои определените за нея пари, защото може и да не ги усвои. Така че в такъв смисъл този бюджет е, нали, по-специфичен. Там не се дават просто парите на калпак, и както казвате, ние не даваме пари за благотворителност. Стана ли въпрос за настоящия програмен период, който е за България, как върви с проектите за усвояване по определените програми на средства? Ами аз за България, това, което там по време на лекциите чух, специално за България, престой, той е 7 годишен период от 2014 до 2020 година, ние сме в този сега в момента, са предвидени да се инвестират 16 милиарда 246 милиона евро, но тези пари не са гарантирани, те трябва да бъдат усвоени чрез качествени проекти, както казах, които трябва да се представят от българска страна, съобразно правилата. През тази година е така леко завишен бюджета. През миналата година е бил 155 милиарда, сега е с 2 милиарда повече. Специално също за което, нали, нас не интересува да кажем за България. Окончателни данни за България има за 2015 година. Тогава ние сме внесли като вноска българите 484 милиона евро. Няма данни още за 2016, защото там не са приключени, а 2017 сега тече. Същевременно приходите на това, което България пък е получила от бюджета в Евросъюза, за тази същата 2015 година, значи дали сме вноска 484 милиона, а сме получили 2 милиарда 279 милиона евро, което добре за нас. През 2007 година, когато нашата страна за първи път стана член на Европейския съюз, сме получили от бюджетните средства 335 милиона евро. Пак казвам, тези пари всичко се дава там според техни правила. Знаете, Европейския съюз много ги следи и примерно дават препоръки. Специфичните препоръки за България през периода 2016-2017 година са да продължи да подобрява събирането на данъци и да взема мерки за намаляването на размера на неформалната икономика, включително недекларирания труд. Друга важна препоръка за нас е да продължим да подобряваме банковия и небанковия надзор. Освен това, България трябва да подсили и интегрира социалните услуги и да активизира политиките си по заетостта, като обърне по-специално внимание на дългосрочно безработните и на младите хора, които не участват в никаква форма на заетост. Трябва още да се увеличи обхватът и адекватността на схемата на общия минимален доход, както и да се реформира правната уредба при обявяване на несъстоятелността на фирмите. Е това, иначе се остава и традиционна задача, борбата с тероризма, прането на пари, то е валидно за всички. Тези препоръки, те са много често ги отправя Европейската комисия към България за неизпълнение на... Имали сме, нали, аз доколкото знам, спрени програми, спрени средства по програми, така че наистина, пак казвам, упрели работата до пари, всеки си брои парите. Добре, докато бяхте на тази визита, имаше ли някой, който да ви разкаже за нагласите относно Брекзит, какво се случва с този процес, Великобритания, кога на практика би могла да излезе? Имаше ли такива лектори, които да ви говорят всъщност за това, което се случва? Ами специално за това нямаше, макар че не знам, що в предварителната програма имаше и нещо споменато за Брекзит, но така иначе през цялото време аз плътно си бях там на тия семинари или занятия, както и да се нарекат, така че не стана въпрос. По-скоро така странично прочетох,
че Брекзит все още така, как да кажа, в някакъв такъв преходен период, в едно в очакване, в още неизяснено до край нещо, пък и така малко във времето няма да стане, как да кажа, толкова скоро, толкова колкото скоро. Може би всички го искат или не искат. Да. Освен това, мен така малко предстоят избори в някои страни членки, включително и в България предстоят избори, но да кажем, България те няма да, някакво отражение, кое знае, като цяло на Европейския съюз няма да се отрази, нещо политиката няма да се смени особено, но може би и Холандия е на така по-малка държава, където също ще има избори. Но забележете, ще има избори във Франция и Германия, пък те са така водещите държави, особено Германия в Европейския съюз. Така че аз така лично за себе си помислих, че точно там изборите могат да променят политиката на съответната държава, а това пък съответно да даде отражение върху въобще развитието на целия Европейски съюз. Защото така иначе си мисля, Европейския съюз иначе е създаден така с много добри намерения за мир, благоденствие, за така, как да кажа, да се даде възможност на всеки европейски гражданин да работи и да се повишава жизнения стандарт. Но от друга страна, ясно е, че ние сме там много различни държави с различни степени на развитие. Различна култура. 24 официални езика има в Европейския съюз. Иначе държавите, да кажем, 28. Така че как да кажа, чувства се и на нестабилност така в Европейския съюз, така смисъл, че не се знае, виждате сега живота е динамичен, ето и нов американски президент, все пак и това в някаква степен ще даде отражение. Всичко това усеща ли се в Брюксел, имайки предвид, че това не е твоята първа визита там, да те попитам и от друга страна, усещаш ли да е увеличено полицейското присъствие, да има повече охрана, имайки предвид всичко това, което се случи миналата година? Да, да. Категорично има, макар че те са така доверчиви, как да се изразя, но вече не са толкова. И те се опариха, нали, от ислемисти и всякакви там атентатори. Така че имам изключително строга охрана още от на Софийското летище. Така си имаше въоръжени буквално до зъби патрули. Същото го видях и в Брюксел. Същото ни, понеже аз за първи път така случи, че имахме прекъснати полети в Франкфурт. Франкфурт е един от най-голямото летище, доколкото знам, въобще в Европа. Огромно е, нали? След това и в Мюнхен спирахме. Навсякъде имаше много строги правила. Събуваха ни, дори ни часовниците ни смъквахме, колани. Голямо обличане и събличане беше. Така че наистина много строго проверяват по летищата. Този път, доколкото разбирам, полета не е бил директен. Да, не е директен. Спряхме във Франкфурт, след това до Брюксел, а навръщане пък спряхме в Мюнхен. Там пък закъсня самолета. Освен това, нали, имаше зимен такъв сезон, сме се още, имаше сняг. Ние имахме малко късмет. Добре, че не закъсня самолета от Мюнхен, защото пък преди нас друг самолет от Виена стигнал до София, повъртял се и се върнал пак във Виена, докато ние се пак успяхме да кацнем, нали? Транспортни неволи. Общо взето, какво включваше опознавателната част на визитата в Брюксел? Успяхте ли да отидете до парламента? Ами нямаше време. Наистина, този път, не знам как се е направили програмата, само ходихме до така прочутата сграда на Европейската комисия. Нямахме време и така някакви забележителности или нещо да гледаме Брюксел. Както казахте, добре, че и друг път съм ходил, че така малко имах понятие, но просто нямаше време. Така беше и на програмата. Но пък за всичко това, което сте научили в Европейската комисия, читателите на Вестника и Шуменци могат да научат в утрешния брой на изданието. Да, хубаво е така. Все пак, нали, човек все пак се сверява часовника и на различни степени. Сега в случая винаги е полезно да научи нещо от, така от самата кухня, дето се казва.
Добре, благодаря ти за това участие. Ще се видим отново. А на вас, уважаеми зрители, пожелавам един много хубав следобед. Ще бъдем заедно отново утре, когато отново ще се разходим из духа на древните цивилизации.